Хора, сега ще рисувам ако. Ако ви хареса, може да се оставите по един лайк на това видео и да харесате видео. Късмет, хора, ако искате да видите и втора част. Очаквам. Лайното вече е оформено. Сега почваме очичките. Хора, сега направих едната част и почвам да го отцветявам. Отгоре ще направим чертите. Почваме го отцветяваме. Ако ви скефи и трета част, може да се абонирате за канала и да ставите лайк на това видео. Също така напишете в коментарите, искате ли да направим и друга нещо, някаква друго нещо, предмет. Може да нарисувам, например, бургер или някакъв сандвич, картофки от Макдоналдс. Важното е да видите дали ще ви скефи. Така. Хора, това е якото. Ако ви хареса, може да се абонирате за канала ми.